От началото на годината офиса на НАП в Русе е раздал на заинтересовани данъкоплатци от града и региона 447 формуляра на приложение номер 11 към данъчната декларация за предоставени или получени заеми. Условието е физическите лица да са получили парични заеми, чието общ размер надхвърля 10 000 лева и към 31 декември 2014 година част от тях да са непогасени. На обявяване пред НАП подлежат и всички непогасени остатъци по заеми в периода от 2009 до 2014, ако общия размер на остатъците към 31 декември миналата година е над 40 000 лева. Пред НАП физическите лица трябва да обявят не само получените заеми, но и предоставените. В декларацията за доходите, която се подава до 30 април, се посочват предоставените парични заеми през 2014, ако общия им размер надхвърля 10 000 лева и към края на годината част от тях са непогасени.